curfew. Да ви покажа и паркинга на Lidl. Чисто празен. Още с влизането рафта с хляба е чисто празен. Тук по принцип има разни хлебчета като за сандвичи. Виждате, тук има някакви останали. Така малки мандаринки. Никакво олио. Отново. Като цяло е доста зареден. Нека ви покажа ядките колко са евтини. Вижте, тук има някакви микс. 1,85 лв. И другите до тях. Да ви покажа шунка за сандвичи. 1,45 лв. Няма толкова разнообразни салами, както има в България. Нека ви покажа и кашкавала, който ние често взимаме. Пак е на слайзове. Е таков. 1,79 лв. Филаделфията, кой не я знае, е по 1 паунд. Моцарела 46 стотинки. Кисело мляко 65. Разни йогурти. Искам да ви покажа тази кутия. Мислим да се вземем за хляб. И тук има някакви кръгли кутии. Са на цена 4 паунда. И тук има всякакви прибори за вкъщи. Тук някакъв миксер има за 10 паунда. Детски колички. Искам да ви покажа сега, тук в принцип стои захарта, брашното, като цяло всякакъв вид брашно, тук е празно. Тук има някакви неща за мъжете. Не ги разбирам много. Яйцата, тук има се горе-долу. Тук само празни кашони.
А, яйцата само да ви покажа на каква цена са. 15 яйца за 1,19. Тук някакъв готин миксер ми хареса. Ма не съм сладкарка, тъй че 140 паунда. Сега нали наближава Велик ден. Тук са заредили великденските шоколади. Тук има някакви големи яйца. За 4 паунда. Искам да ви покажа нутелата, прословутата нутела. Момент само да видя цената й. Нутела, нутела. 400 грама, да. 400 грама, 2,40. Тук има най-различни снаксове, бомбони. Тези бомбони, знам, че всичките много ги обичате, са 4 паунда. А Рафаелото е 3. Има тук разни баклавички, които обича сладко. Искам да ви покажа как тук по принцип всичко е пълно с мляко, а сега само най-горния рафт е пълен. Млякото е около 1,50 лв. И то това е за 2 литра. 2 литра. Тук има сметана, течна и маргарина, исках да ви покажа. Примерно най-евтиния 1 паунд. Мисля да взема едно такова тесто. Готово тесто и примерно си го правите с... нарязвате си го на триъгълничета, слагате някакво сладко, шоколад и печете, стават много хубави. Сега ще ви покажа. Вижте тук при замразените неща, чисто празно. А тук пиците почти те са свършили. При почистващите препарати отново е доста празно. И сега тук е момента да видим дали има туалетна хартия, дами и господа. Памперси има, миналата седмица беше празно тук. Мокри кърпи също има. Ето, искам да ви покажа мокрите кърпи. 4 пакета, 4 отделни пакета са тук вътре на цената на 1,95 лв. Тук искам да обърна внимание на бебешките сухи млека, който се интересува. Аз не съм много запозната все още, но мисля, че този тук е за от 1 до 2 години, е на цената на 8,75. Ето сега ще ви покажа. Тук има някакви пюренца малки. 120 грама. 55 стотинки ето на Хенс. Сега да ви покажа туалетната хартия, която вече може би за трета седмица отново няма. Празно, празно. Има, тази е само кухненска. Тази е кухненска, която не ни върши работа за туалетната, естествено.
кучешка храна, искам да ви покажа. Тази е 10 кг. Е 5,80. 10 кг. Ние не взимаме от тази, ние взимаме от малките консерви, ето там. И виждам, че пише 2,9. Да. Тук сме при сладките неща. Знам, че ето това нещо много се яде. То е 1,70. Тук има 3 яйца. Колко беше то? 1,89. И най-различни барчета. Като Twix. Тук има много такива реплики, така да кажа, на известни други сладки, като Twix, Mars. Искам да ви покажа мой любим шоколад. Ето този. С цели бадеми. Е, момент само да видя. Тук има и други с кокос и конфликс. С стафиди и лешници. Обаче колко беше? Ами да, лев е 49. Така като погледна, всичките са на една цена. Да, 1,49 за 200 грама шоколад с цели бадеми. Еми, това беше от Lidl. Ние взехме някакви неща, които имахме нужда. Не сме прекалили, както повече хора. Нямам идея защо всички купуват толкова много. Все едно е края на света. Хора, спрете се. Трябва да има за всички все пак. Бъдете солидарни с другите хора, особено възрастните. Ние точно една торба сме взели, ето вижте. С яйца. Една кутия за хляб. Това е. Сега отиваме към друг магазин. Торбата се разпиля малко. Както видяхте, пак няма туалетна хартия. Трета седмица. По принцип Петя ме е купила, обаче ми каза, че е в пълна изолация и няма как да я взема. Имаме все още, ако пра толкова много. Петя ще се наложи да дойда. Искаш, не искаш. Бяхме се запътили към един магазин, който исках да ви покажа, обаче целият комплекс беше затворен. Чисто празен паркинг. За първи път. Не мога да повярвам. Сега ще идем друг магазин, който искам да ви покажа. Много се надявам да е отворен. Защото има много хубави работи, които са много изгодни. В България мисля, че са доста по-скъпи. Има хем хранителни неща, хем за дома, разни работи, килими, много работи, възглавници, кучешки неща. Поне времето е хубаво днеска. И улиците са празни. Мечта на всеки шофьор. Ей, тук отиваме. Тук има и Макдоналдс. Миналата седмица, когато бяхме тук, опашката беше до светофара, до тука. И когато излизахме, бяха затворили входа на самия Макдоналдс. Беше толкова препълнен, че вече са спрели хората да влизат вътре. Ми те англичаните нямат друго за ядене, не могат да се изготвят. Макдоналдс трябва да ядат само. Голямото кръгло да минем. Ако няма коли на паркинга, има.
Всъщност няма как да няма коли, защото тук е Audi, друг хранителен магазин, като Lidl, по цени на стоката. Другия магазин, който искам да ви покажа, е този Pound Stretcher. В Audi няма да влизаме, защото нещата са почти еднакви като в Lidl. Много ще се повтарям. Ако влезнем там, няма смисъл. Еми хора, и този магазин е затворен. Ето. Не работи. Отново. Иначе отвънка мога да ви покажа това, което се вижда. Някакви лепенки по 70 стотинки. Само това се вижда. Исках много да ви покажа вътре какви работи има. През този път исках да минем, може би преди един месец бях казала на Наско и се отлагахме. Обаче ето, че сега на път за вкъщи решихме да минем да видим най-накрая какво има по този път. Много спокойно. Някакъв жилищен район. Много хубаво за раздаване. Идеално. Вижте какви хубави къщички имат. Еднакви са, обаче виждате как се личи, че няма някаква дискриминация. Всички са едно, са равни. Вижте колко е приятно. И тук още се строи нещо. Сега ще ви покажа цените на горивото. Сега ще минем през една бензиностанция. Вижте сега. Там, където е точката, ние гледайте, цената всъщност е 1,16 лв. И 1,17 лв. Долната. Поправка, паунд. Паунд, да. Вижте на малко сладко кученце. Друго нещо, което в Англия ми харесва, както вече ви казах за къщите, няма различни къщи, които примерно богатите да си ги правят по техен собствен стил. Тук хората няма как да ги познаеш кой е богат, кой е беден. Може най-богатия да седи до вас с най-обикновени дрехи, няма да се фука с това, че има пари. Въобще няма да разберете. А в България, знаете, всеки, който има малко повече пари, претендира с това. Кой съм аз? Нищо, че са парите на тати най-вероятно. Здравейте хора, исках да ви покажа още един хранителен магазин. Той е малко по-скъп, но исках все пак да ви покажа какви са цените. Но тъй като има там една табела, на която пише 2 метра дистанция, по един да влизат в магазина, и ще пропусна. Съжалявам. Еми хора, това беше за този път. Исках да ви покажа повече магазини, но както видяхте, бяха затворени. Мисля, че съм била полезна с цените, да направите някаква съпоставка с българските, горивото също. Абонирайте се за канала ми, да следите следващите ми видеа, споделяйте, харесвайте. И не забравяйте, че всеки изживян момент е създаден спомен за винаги. Чао, чао!